Скъпи приятели, надявам се, че сте в добро здраве и в добро настроение, щом сте се включили в 30-та година на Асоциация на парковете в България, с която се опитваме да постигнем увеличаване на познанията за Натура 2000. Здравейте вие в групата Натура 2000 и професионалния поглед и вие в Zoom. Радвам се, че сме заедно, което означава, че имаме желание да дискутираме и да научиме повече. За какво ще се говори днес? Към тези два вебинара, от днеска и от утре, беше посочено, че ще коментираме опазването на видовете и проблемите на Сент-Елиоския езера с погледа на решенията на Съда на Европейския съюз, свързани с управлението на мрежата Натура 2000 и с прилагането на директивата за местообитанията. Днес обаче ще започнем с проблемите, свързани с опазването на видовете. Това е член 12 от 52-43 и едно интересно решение. Решение, свързано с две дупки на хомяк, са обитаем. Самото решение е с преюдициално запитване на административния съд на Виена по едно дело, в което на един господин, който е служител на строителен предприемач, е наложено, делото, което рискува да го наложи административна глоба или лишаване от свобода. В рамките на процедурата съда на Виена отправя преюдициално запитване към съда на Европейския съюз, как да тълкува член 12. Нека да го си го припомниме. Член 12, параграф 1. Държавите членки взимат необходимите мерки за въвеждане на строга система за опазване на животинските видове, посочени в приложение 4 буква А, техните естествени области на разпространение, като се забраняват всички форми на умишлено улавяне или убиване на взети от природата екземпляри на тези видове. Спомнете си, в предишния вебинар коментирахме един случай с един вълк, Пънско село, който беше уловен и пренесен без дерогация от компетентния орган в съседен национален парк. Той разглеждаше точно тази буква А от параграф 1. Буква Б – умишлено обезпокояване на тези видове, особено през периодите на размножаване, отглеждане на малките при зимуване и миграция. Буква В – умишлено унищожаване или вземане на яйца от природата, и буква Г – всяко повреждане или унищожаване на места за размножаване или почивка. За ваша информация, това е може би най-интересната буква в този параграф, а именно забраната за всяко повреждане или унищожаване на места за размножаване или почивка на видовете, посочени в приложение 4 буква А на директивата или в приложение 3 на закона за биологично разнообразие. Защо? Какъв е спора? Строителен предприемач наема служител и започва дейности по строеж на сграда на територия, върху която са установени животни от вида обикновен хомяк. В България, при нас е защитено. Собствениците на терена, на който е било известно посоченото обстоятелство, уведомява строителния предприемач за него, а последния назначава експерт по околната среда преди началото на строителните работи. В резултат на това експертът изготвя карта на входовете на леговищата на обикновения хомяк и посочва дали тези леговища се обитават или не. Преди реализацията на строителните дейности, предприемача разпорежда растителната покривка да се премахне, да се разчисти мястото на строежа и да се изгради път, водещ до строителната площадка,
който е в непосредствена близост до входовете на лебовищата на обикновения хомер. Премахването на растителната покривка по-специално цели да накара обикновения хомер, установен върху площи, където ще се извършва строителната дейност, да се премести върху площи, които са специално защитени и запазени за него в рамките на имота. Въпреки това, от компетентния орган не е било поискано предварително разрешаване за прилагане на тези вредоносни мерки, ги нарича съда, и съответно такова не е било получавано преди строителството да започне. Освен това, са били разрушени два входа на обитаване на обиталища на лековища на Орека. При тези условия общинската администрация на Виена приема, че служителят в качеството си на строителния предприемач е бил отговорен за увреждането на тези места за почивка и размножаване на хомер и съгласно местния закон му налага глоба при неплащане, на която се предвижда наказание лишаване от свобода. Съдът сезира административния съд, т.е. господинът, който му е наложен на глоба, сезира административния съд на Виена с жалба срещу налагане на глобата, като изтъква мотива, че двата леговища, за които става въпрос, те не са обитавани от хомека по време на почивка или размножаване, и то по време на разрушаването. Т.е. в последния момент няма обитаване на тези два входа, като това преместване на хомеците е резултат от тези вредоносни мерки, които са предприети от предприемач. Във връзка с това административният съд на Виена задава въпрос към съда на Европейския съюз какво трябва да се разбират от места за почивка по член 12 и дали тези места за почивка обхващат и напуснатите към момента предишни места за почивка. При потвърдителен отговор на този въпрос създава следващия. Трябва ли всяко напуснато към момента предишно място за почивка да се квалифицира като място за почивка, посписано на директивата, а при отрицателен отговор, при какви критерии следва да се установи дали напуснатото към момента място за почивка следва да се квалифицира като място за почивка. Виждате един доста разклонен въпрос първи. Втори въпрос, по какви критерии следва да се установи дали конкретно действие или бездействие представлява намеса в мястото за почивка. Третия, по какви критерии трябва да се установи дали конкретно действие или бездействие представлява толкова сериозно намеса в мястото за почивка, че да се приеме, че е налице повреждане на тази място на почивка. По какви критерии следва дали конкретното действие или бездействие представлява сериозно намеса в мястото за почивка, че да се приеме критерии, че това е унищожаване. Т.е. те задават два въпроса. Единия за това дали е увреждане, разрушаването на входовете на хомеците или е унищожаване. Последните четири въпроса са трябва ли понятието място за размножаване по директивата да се тълкува смисъл, че обхваща на първо място само точно обособено място, на което обикновено се извършва чифтосването в тесен смисъл, непосредствено свързаните с размножаването в тесен периметър действия, например оплождането, или на второ място, понятието място за размножаване обхваща допълнително всички точно обособени места, които са абсолютно необходими за развитието на младите животни, като места за снасяне яйца или необходими за периода на ларвите или гъсениците или части от растения. При отрицателен въпрос на този въпрос, те задават следващия въпрос, дали термина и обхвата на мястото за размножаване следва да се разграничи пространствено в другите места и следва три въпроса отново за критерии. Обаче съдът не им отговаря, затова и аз няма да ви ги прочета. Естествено, вие може да ги видите в линка към анонса. Но да минеме по отговорите на този въпрос. Защо разглеждаме това решение, което не е свързано пряко с Натура 2000, свързано с опазването на видовете. Защото много от видовете в приложение 4, респективно на директивата, респективно на приложение 3 на закона ни, са и видове от директивата. Защото има много тясна връзка между член 6.2
която е превантивните мерки в Натура 2000 за опазването на местата за размножаване или почивка на видовете в приложение 2 и член 12, параграф 1 за мерките, които касаят местата за размножаване и почивка на видовете в приложение 4. Тоест, това, което трябва да се предприема в защитените зони като превантивни мерки и това, което трябва да се приема в тези зони като мерки за опазване на видовете, те са много близки съдържание и затова е важно да знаеме и да ги разграничаваме или да се възползваме от една от двете възможности на закона, респективно на директивата. Какво казва Съда на Европейския съюз по първия въпрос? Защото има връзка с всички актуални теми. В България има връзка с Тевилския зера, които ще разглеждаме утре. Дам един пример. Територията на Седемте Рилски езера е място за размножаване на мечката, поне е било такова, защото има наблюдавани мечки, мечка с малки животни, черно презрение, лична линия, да е доста попреди от построяването на лифта, който започва да се стои в 97-ма, мисля, че, но е спрян и реално се построява, се поставят самите стълбове и се изграждат долна и горна лифтена станция след влизането на България в Европейския съюз през 2008 година. Вече си говорим за хомеци, може да разбират и мечки в Сърбия, или една група видове, които са включени в приложение 3 на закона за биологичното разнообразие, има предвид за видове, които са установени като размножаващи се на територията на земеделски зали. Естествено, като говорим за хомеци, може да сложите всеки един друг вид от приложението, като и, например, таралеш. Или като лешников сънливец. Или като невестулка степен или пастърпор. Няма никакво значение. Но да се върнем към хомеците и по-скоро двата входа на леговища на хомеци в Виена. Първия си въпрос за питащата юрисдикция иска да установи по същество дали член 12 параграф 1 буква Г, извинявам се, от директивата за местобитанието, трябва да се тълкува смисъл от понятията места за почивка, което се съдържа в тази разпоредба, включва също и места за почивка, които вече не се използват от защитените видове, фигуриращи буква А от приложение 4 на директивата, какъвто е обикновения хомек. Виждам, че се включат нови хора поне в Zoom. За тези, които се включват за първи път, можете да задавате въпроси през цялото време, да пишете и вие в групата по същия начин. Каквото можем, ще задаваме. Може даже да спирате специално пък в Zoom и имате тази възможност да казваш стоп, дай да дискутираме нещо по-подробно. Продължаваме с решението на съда. Най-напред следва да се припомни, че съгласно член 2, параграф 1 от директивата за местообитанието, тя има за цел да допринесе за осигуряване на биологичното разнообразие чрез запазване на естествените местообитания, както и на дивата флора и фауна върху европейската територия на държавите членки. Освен това, съгласно член 2, параграфи 2 и 3 от тази директива, мерките, взети в изпълнение на същата, имат за цел да запазят или възстановят благоприятното състояние на запазване на естествените местообитания и видове диви животни и растения от интерес за Европейския съюз и вземат под внимание икономическите, социални и културни изисквания, както и регионалните и местни особености. Член 12, параграф 1, буква Г. От тук нататък няма да го изброявам изцяло, просто ще казвам член 12, имайте предвид, че става въпрос в член 12, параграф 1, буква Г. От директивата изисква държавите членки да предприемат необходимите мерки за въвеждане на строга система за опазване на животинските видове от приложение 4 и техните естествени области на разпространение, като забраняват всяко повреждане или унищожаване на местата за размножаване или почивка. Спазването на тази разпоредба изисква от държавите членки не само да предприемат цялостна законодателна уредба, но и да приложат конкретни и специфични мерки за защита. С
Системата за строга защита също така предполага вземане на последователни и съгласувани мерки с превантивен характер. Това е нещо, което сме го дискутирали до момента. Системата за строга защита, която според мен практически не съществува в България, но се изисква от членки. В един от по-предишните вебинари разглеждахме една наказателна производство в Ирландия за липсата на точно такава строга система от защита, където ирландската държава се оправдаваше с това, че е създала нормата, т.е. има го записано в закона, а Европейската комисия обясняваше, че това не е достатъчно и съда се съгласи с Европейската комисия, че само да го пишеш в закона, но не е достатъчно. Тази строга система за защита трябва да се прилага, т.е. да има доказателства, че се прилага и че не следва увреждането. Т.е. не следва, когато установите една убита мечка, тогава да предприемете мерки. Трябва превантивно да предприемете мерки, т.е. трябва да има превантивни мерки, нещо, което приближава много близко до член 6.2 за мерките за видовете, които се прилагат в мрежата от защитени зони. Продължаваме с решението. Такава система за строга защита съответно трябва да позволява да се избегне на практика повреждането или унищожаването на местата за почивка на животинските видове. Освен това следва да се посочи, че видът обикновен хобит, който стикулира с животинските видове, които са защитени от директивата за местопитанието. Първият въпрос е да се разгледа именно светлината на тези предварителни съображения. Съгласно постоянната съдебна практика при тълкуване на разпоредба на правото на съюза, трябва да се има предвид не само нейният текст, но и контекстът и целите на правната уредба, за която тя е част. За първо място, що се отнася до формулировката на член 12 от директивата, както е посочено до сега, този член задължава държавите членки да предприемат необходимите мерки за въвеждане на строга система за опазване на защитените животински видове в техните естествени области на разпространение. По-специално параграф 1 буква Г, тази разпоредба задължава посочените държави да вземат необходимите мерки, като забранят всяко повреждане или унищожаване на местата за размножаване или почивка на тези видове. Поради това се налага изводът, че текстът на член 12 от директивата не съдържа никакъв елемент, който може да послужи за дефиниране на понятието места за почивка. На второ място, що се отнася до контекста, от който тази разпоредба следва и е част, следва да се посочи, че нито член 1 на директивата, нито която и да е друга разпоредба от нея съдържа определение на места за почивка. Следва обаче да се припомни, че според съдът в член 12 по параграф 1 буква Г на директивата и се има предвид не само умишлено извършените действия, но и такива, които са извършени по непредпазливост. Обстоятелството, че законодателят на Съюза не е ограничил посочената в член 12 забрана само до умишлено извършени действия, обратно на това, което е предвидено относно посочените в член 12 буква А до В, т.е. в предходните, на разглежданата директива действа, изразява волята му да предоставя на местата за размножаване или почивка засилена защита срещу всички действия, причиняващи тяхното повреждане и унищожаване. Освен това, за разлика от действията, посочени в член 12 букви А до В, съдържащата буква Г забрана не се отнася пряко до животинските видове, а цели защита на важни части от техните местообитания. От това следва, че представената член 12 буква Г директивата строга защита, цели да гарантира, че важни части на местообитанията на защитените животински видове ще бъдат запазени по такъв начин, че разглежданите видове ще могат да се възползват от условията конкретно необходимо за защита. Също заключение проистича от тълкуването на ръководния документ на комисията, посочен член 15 от настоящото решение, в който се уточнява, че местата за почивка, дефинирани като области, които са от основно значение за оцеляване на определеното животно през неактивна фаза, подлежат на защита дори когато не се използват, ако може разумно да се счита, че е налице голяма вероятност съответния вид да се завърне на тези места. Малко да се отклоня от самото решение, Съда на Европейския съюз не е задължен да използва тази част от правилната норма на Съюза, която влиза в документите на които се обясняват как се прилагат директивата.
определени случаи може да се възползва от тях като нещо предварително, готвено от Съюза и намерило разпространение. Но категорично нито едно ръководство на комисията не е задължително. Трябва да го знаем. Но когато се използва и се потвърди в подобно решение по преюдициално запитване, то става задължително за всички страни членки при подобни случаи. Връщаме се на решението. Поради това следва да се приеме, че съгласно контекста, от който е част член 12 параграф 1 буква на директивата за местообитанията, местата за почивка, които вече не се използват от определен защитен животински вид, не трябва да бъдат повреждани или унищожавани, тъй като съответният животински вид може да се завърне на тези места. На трето място, що се отнася до целта на директивата, следва да се напомни, че както беше посочено, тази директива цели да осигури строга защита на животинските видове посредством предвидените в член 12 параграф 1 от нея забрани. Следователно, режимът на защита, предвиден в член 12 на директивата за местообитанията, трябва да може ефективно да възпрепятства засягането на защитените животински видове и по-специално на техните местообитания. Несъвместимо с тази цел е местата за почивка на определени за защитени животински вид да бъдат лишени от защита, когато вече не се използват. Съществува достатъчно голяма вероятност посочения вид да се завърне на тези места, което запитващата юрисдикция трябва да провери. Виждате, че съдът не се произнася по съответния спор, така казва. Това е принципа, а вие проверете дали е така в конкретния случай. Естествено, когато в един парцел комец просто са пренесли в съседния, част на един и същи парцел, естествено, че там могат да се върнат в тези два повредени хора или разрушени, ще видим в следващата част на вебинара. Следователно, обстоятелството, че конкретно място за почивка вече не се използва от определен защитен животински вид, не означава, че спрямо това място не се прилага защитата, предоставена от член 12, параграф 1 от ПГ. С оглед на всички гори изложени съображения на първия въпрос, следва да се отговори, че член 12, параграф 1 буква Г от директивата за местообитанията, трябва да се толкова в смисъл, че съдържащото се в тази разпоредба понятие места за почивка, включва и места за почивка, които вече не се използват от някои от защитените животински видове, какъвто обикновения комет, ако съществува достатъчно голяма вероятност посочения вид да се завърне на тези места за почивка, което запитващата юрисдикция следва да провери. Първият въпрос е особено важен за южните държави, които последно влезнаха в Съюза, каквато е България, защото те имат най-много видове, които са писани в това приложение и съответно тези видове са най-широко. Мисля, че четвъртува един от тях. Това решение на Съда на Европейския съюз от 7 юли тази година посочва, че и старите гнезда на щъртива, даже да са напуснати, не могат да се унищожават, защото щъртива може да се върне обратно на тях. Същото важи и за барлогите, за мечки, същото важи за местата за разложаване на диви кози и за много други. Достатъчно вероятно да се върнат животните на тези места за почивка или за разложаване. Те подлежат на защита. И не трябва да бъдат увреждани по начин, по който да ги превърне в места, които не са за разложаване и не стават за почивка. Давам пример. Щъртува, но може да дадем пример и с мечката в Рилските езера, след като там е установяна и съответно, че изчезва. Първо, държавата не е предприела необходимите мерки по член 6, параграф 2 за мечката, като вид, който се опазва в защитена зона Рила и не осигурила необезпокояването. Сега, когато вече няма в района на 7-те езера, това не означава, че трябва да го зачеркнем района като местообитание за мечката и да кажем, може да извършите всякакви дейности.
дейности, които да обезпокояват всъщност не. Това означава, че просто трябва да подлежи на защита, защото има голяма вероятност мечката в съседната долина на Паниците да се върне в циркус. Рилските езера. Изобщо, това решение е ключово в спазването местата за размножаване. Там в България доста малко се коментира прилагането на член 12 и аз съм убеден, че ако се направи преглед по изпълнението на член 12 на животинските видове и следващия параграф ще покажа, че България категорично не прилага директивата, защото няма строга система за защита. Напомня, че в делото с Ирландия строгата система за защита включваше липсата на нашата система за мониторинг. Категорично не включва всичките видове, които са. Приложение 3 и не се прилага систематично липсата на персонал достатъчно, който да го извършва и там. България няма достатъчно персонал по един човек в регионалния център. Естествено, категорично не може да се характеризира като строга система за защита на тези видове. Изобщо имаме много непълноти по отношение на прилагането на член 12, но да продължим с решението на Европейския съюз. Петия въпрос. С петия си въпрос за питащата юрисдикция иска да установи по същество дали член 12 от директивата трябва да се тълкува смисъл, че съдържа се в тази разпоредба места за размножаване, обхваща само местата, които могат да бъдат точно обособени, на които обикновено се извършват чифтосването и те са непосредствено свързани с размножаването на съответния вид, или обхваща и места, които са абсолютно необходими за развитието на поколението на посочения вид. Комисията обаче счита, че актът за преюдициално запитване не съдържа достатъчно мотиви относно релевантността на този въпрос и че последният е хипотетичен. В това отношение следва да се припомни, че съгласно постоянната съдебна практика в рамките на сътрудничеството и националните юрисдикции, въведена от договор за функциониране на Съюза, само националният съд, който е сезиран със спора и трябва да поеме отговорността за последващото му съдебно решаване, може да прецени предвид особеностите на делото, както необходимостта от преюдициално заключение, за да може да постанови решението си, така и релевантността на въпросите, които той поставя на съда. Следователно, щом като поставените въпроси се отнасят до тълкуване на правото на Съюза, съдът по принцип е дължен да се произнесе. Следователно, въпросите, които са свързани с тълкуване правото на Съюза и са поставени от националния съд в нормативна и фактическа рамка, която той определя съгласно своите правомощи и проверката, на чиято точност не е задача на съда на Съюза, се ползват с презумпцията за релевантност. Т.е. коментара на комисията, за сега обаче се отваря коментара на комисията, че този въпрос не е релевантен, естествено, и който е нали, там спора, дали входа е място за почивка или просто е място, през което животното влиза да се вижда в някоя друга камера. Следва да се отбележи, че актът за преюдициално запитване не съдържа никакви обяснения относно релевантността на понятието място за размножаване, за разрешаване на спора в главното производство. Всъщност, от една страна от данните, съдържащи се в преписката, с която разполага съдът, безспорно следва, че вредоносните мерки са засегнати места за почивка, а запитващата юрисдикция иска да установи единствено дали подобни места могат да бъдат квалифицирани като места за почивка по смисъла на забраната, и когато вече не се използват от обикновения комер. От друга страна, актът за преюдициално запитване съдържа какъвто и да е елемент от фактическо или правно естество, който позволява да се прецени дали и в каква степен, наред с въпроса относно квалифицирането на частта от естественото местоотправение на комика като място за почивка, определението на посоченото естествено местообитание като място за размножаване би имало каквото и да е значение за разрешаване на спора от главното производство. При все това, наред с обстоятелството, че съгласно член 40 от настоящото съдебно решение съдебна практика, съдът не следва да проверява верността на описаните от запитващата юрисдикция фактическа обстановка, трябва да се посочи,
както следва изрично от текста на член 12 от директивата, че забраната за всякакво повреждане или унищожаване се отнася алтернативно до местата за размножаване или почивка на защитените животински видове и при прилагането на тази забрана не се прави никакво разграничение в зависимост от частта на съответното естествено местообитание. Поради това петия въпрос е недопустим. Тоест, виждате се да обясни, че трябва да отговори след като му е зададен въпроса, но тъй като това, което му е дадено като документация, показва, че местата, които са за нарушаване, са служили за почивка при Холмека и няма никакво значение дали ще бъде приложена директивата само като места за почивка или като места за размножаване, няма нужда да се произнася по-подробно, включва термина място за размножаване. Жалко за какво е интересно едно подобно толкуване. Естествено, съдът като юристи се опитват да избягат от конкретни биологически отговори. Много рядко може да видите в решенията на съда спиране на позоваването на биологични подробности. Подробности, естествено, юристите не са биолози. Въпроси от 2 до 4 и от 6 до 8. Спрея официалните въпроси от 2 до 4 и от 6 до 8, които следва да разгледа заедно, записваща юрисдикция по същество иска тълкуване на понятието повреждане и унищожаване по смисъл на член 12. От комисията тези въпроси имат хипотетичен характер. В конкретния случай от акта за преофициално запитване следва, че вредоносните мерки са довели до разрушаването на два входа от лековище на обикновен хомек, което предполага най-малкото, че лековищата са били повредени. На първо място обаче следва да се отбележи, че член 12 посочва алтернативно повреждането или унищожаването на местата за размножаване на защитените животински видове. На второ място следва да се изтъкне, че тази разпоредба не въвежда разграничаване по отношение прилагането на забраната за повреждане или за унищожаване на местата за размножаване и почивка, в зависимост от естеството на засягане на тези места. В това отношение се налага извода, че от представените на съда данни не следва, че решението на националните органи да наложат глоба на господина ИЕ при неплащането, на която може да се наложи заместващо наказание или лишаване от свобода, би било различно, що се отнася до тежестта на наложената санкция в зависимост от това дали става въпрос за повреждане или за унищожаване на местата за размножаване или почивка на защитените животински видове. Следователно, с оглед на съдебната практика не е необходимо да се отговаря на въпрос от 2 до 4, от 6 до 8. Въпросите бяха доста интересни, доста биологични, но съдът каза следното. Тъй като директивата поставя унищожаването, увреждането на еднак част от системата за строга защита, т.е. забраната на унищожаването, забраната на увреждането, няма никакво значение дали ще го наречете увреждане, дали ще го наречете унищожаване. И двете са забранени. От тази гледна точка въпросите, ама кое да го разбираме като увреждане, а кое да го разбираме като унищожаване, няма никакво правно значение. Още повече, че законодателството на Виена като провинция на Република Австрия, която има самостоятелно норми, свързани с прилагането на всяка и там няма разлика от тази гледна точка, няма никакво значение, дали ще ги отвърчете обрежда, дали ще говорите унищожаване. Това унищожаване на два входа на леговища на Хомер, град Виена, които не са обитаеми. И по този начин свършваме с това решение, а именно член 12, параграф 1, буква Г, директива на 43 на ЕИО, трябва да се тълкува смисъл, че съдържащото се в тази разпоредба понятие места за почивка, включва и места за почивка, вече не се използва от някои от защитените животински видове, фигуриращи в буква А на приложение 4 на директивата. Ако съществува достатъчно голяма вероятност посочения вид да се завърне на тези места за почивка, което юрисдикцията следва да провери. Трябва да знаете, че между видовете в приложение
4 на директивата и битовете на приложение. Има закон, има разлики. Просто причина, че директивата позволява със същото ниво на защита страните членки да записват и други видове, което всички страни членки са направили, за да нямат две различни системи на защита на видово ниво, което е чисто обясняващо административно. И когато България приемаше закона за биологичното разнообразие, имаше тази дискусия, нали, как точно да запишем големия списък български и редки видове основно етипични защитени от закона, като самостоятелен списък или като част от списъка по прилагането на 12 от директивата. И тогава парламента реши, че няма смисъл да се въвежда двойна система на защита на видовете, спрямо на единична. Директивата го позволява, тя казва, че след като държавата членка реши, тя може да наложи, разглеждано е във връзка с други преюдициални запитвания. Типа, дали когато страната членка се ложи по този режим местни видове, да нарушава правата на свободна търговия и размяна на стоки, услуги и работна сила. И там има решение, че не са нарушава, т.е. защитата, която има нашите видове, еднаква тази, която има директивата, тъй че когато се сблъскате на практика с докладност, екологична оценка или докладност, записано как се размножават едни видове на съответния имот, където ще върви инвестиционното намерение и те ще избягат. Намерението или предварително ще бъдат изнесени съответните, примерно, за нормални ключовите и нататък. Че се нарушава директивата и се нарушава системата за строга защита на видовете от приложение на 4. Така, ако има въпроси, тук за сега не виждам, тук майко също няма, ще отидем пак към прилагането на член 12, само че в района на Кипарисия, Гърция. Това е общение от 2016 година. Между другото, ние сме го коментирали, поне част от него, що се отнася до приложението на член 6, параграф 2 от директивата, а сега ще го коментираме, що се отнася до прилагането на член 12. И сега. Между другото, утре ще го ползваме за пример при прилагането на член 6, параграф 2, а именно превантивните мерки за опазване на защитените зони. Извинявам се само да успеете да го намерите, защото са нарушения огромно много. Има множество обвинения. Ето. Комисията упреква Република Гърция, че е допуснала нарушение на член 12, параграф 1, букви Б и Г от директивата, като не е взела необходимите мерки за въвеждане и прилагане на ефективна строга система за опазване на морските стенуки карета-карета в зоната Кипарисия. Между това са бил там, действително има проблем с прилагането на директивата. Даже съм бил след това решение и проблема не е решен, но това са подробности. Така че да предотврати обезпокояването на този вид през размножителния период и дейности, които могат да доведат до повреждане или унищожаване на местата му за размножаване. Комисията припомня, че съгласно тази разпоредба трябва да се въведе строга система за опазване на животинските видове, с цел да се забрани умишленото обезпокояване на тези видове през размножителния период или повреждането на или унищожаването на местата за размножаване и почивка. Дюните Кипарисия са един огромен пясъчен плаж, заедно с на който просто морските костърки излизат да се размножават. Република Гърция поддържа, че не е нарушила член 12, параграф 1, букви Б и Г, като е допълнително въвела и нова правна уредба. Доводите на страните,
Комисията твърди, че строгата система за опазване, предвидена член 12, параграф 1, предполага да се предприемат последователни съгласувани мерки с превантивен характер. Тя се отбелязва, че Република Гърция признава, че подобна пълна и последователна правна уредба все още не е приета, макар да е в процес на изготвяне. Имайте предвид, че когато се отнася за превантивни мерки от член 6, параграф 2, те се отнасят за защитение, за защитената зона за целевия вид за опазване и там са персонализирани по ниво зона. Когато същия вид е включени в приложение 4, превантивните мерки са предполага да важат за всички негови места за размножаване или почивка. Комисията поддържа, че макар видимо броят на гнездата на морската костенурка карета-карета в зоната Кипарисия, за да не е намалял, това обстоятелство само по себе си не опровергава констатацията, че Република Гърция не е взела ефективни мерки за опазване. Комисията твърди, че констатиране на последък голям брой гнезда се дължи на опазване на морската костенурка от 1992 година насам. И всяко въздействие върху този вид по правило става видимо едва след 20 години. Освен това, решение от 30 януари 2002 година по делото комисията срещу Гърция, имайте предвид, че за дюните на Кипарис се само 3 дела наказателни. Следва, че не е необходимо броят на гнездата да е намалял, за да се констатира обезпокояване на вида, съставляващо нарушение на член 12. Република Гърция твърди, че комисията неправилно поддържа от една страна, че Република Гърция не е приела надлежно законодателна уредба и не е предприела специфични ефективни мерки за опазване. Според тази държава членка, след като популацията на морската костенурка стабилно нараства и не е налице опасност за намаляването и в естествените области на разпространение, не може да се констатира нарушение на член 12, параграф 1 от директивата. Съобразенията на съда. Следва да се припомни, че освен 12 параграф 1 букви Б и Г от директивата задължава държавите членки да вземат необходимите мерки за въвеждане на строга система за опазване на животинските видове. Директивата в техните естествени области на разпространение, като се забраняват умишлено обезпокояване на екземпляри от тези видове, особено през периодите на размножаване. Отглеждане на малките презимуване и миграция, както и всяко повреждане и унищожаване на местата за размножаване и почивка. Съдът вече е постановил, че транспонирането на тази разпоредба изисква държавите членки не само приемането на пълна законодателна уредба, но и прилагането на конкретни и специфични мерки за опазване в това отношение и че строгата система на опазване предполага предприемането на последователни и съгласувани мерки с превантивен характер. Това, което го коментирахме и в предишния случай. Определена съвкупност от правни актове не съставлява пълна законова и подзаконова уредба, ако тези актове не позволяват да се предотвратят нарушаването на забраната за влошаване на състоянието по член 6, параграф 2, или ако трябва редовно да бъдат допълвани, за да може да се гарантира постигане изискването на член 12 от директивата. Фактът, че в горното настоящо решение са констатирани редица нарушения на забраната за влошаване състоянието по член 6, параграф 2 от директивата, позволява да се презумира, че що се отнася до опазването на зоната Кипарисиас, не е налице пълна и последователна законодателна уредба с превантивен характер. Тоест, показва съдът. Съдът казва, ако вие не успеете да приложите член 6, параграф 2 в една зона и в тази зона да не следва, че има намаляване или влошаване на природозащитното състояние на вида, то вие не можете да докажете, че на национално ниво сте приложили строга система за защита на вида, след като в една единствена зона вие имате влошаване на неговото природозащитното състояние. В този смисъл трябва да посочиме, че последното докладване на състоянието на видовете на екиди на национално ниво показва влошаване, което влошаване
се опитват да обяснят хората, че се дължи на лоши перспективи, в реалност самото докладване беше направено при липса на информация, но има достатъчно информация за някои защитени зони, за където е доказано влошаването. Тоест, ако тръгнат само по тази линия на тълкуване на основеното положение, България би била напълно, нали, доказано, че член 12 алинея параграф 1 ВИГ не се прилагат и за много видове. Така, продължаваме. Тази презумпция се потвърждава от обстоятелството, че Република Гърция е приела различни министерски наредби, например от 2013, 2014, 2015, в частност за подходящо използване на плажовете, за замразяване на някои селско-стопански дейности, за ограничаване на светлината от частни заведения на плажа, за спиране и издаване на разрешение за строеж, за забрана на някои строителни дейности, за забрана да отваряне и асфалтиране на пътища в зоната Кипарисия. Приемането на такива нормативни актове след изтичането на срока, определен в становището, достатъчна степен доказва, че преди изтичането на този срок националната законодателна уредба е била непълна. Следователно, Република Гърция няма основание да поддържа, че президентските укази за опазване на тази зона, в който е процес на приемане, е предназначен просто да обедини и консолидира различните нормативни актове, които вече са били в сила. Напротив, установището на Държавния съвет на Гърция личи, че проистичащите от правото на Съюза за задължение на Република Гърция изискват приемането на нова правна уредба за опазване на зоната Кипарисия и налагат внасянето на нов проект указ за съответната зона. Също така Република Гърция няма основание да поддържа, че щом популацията на морската костенурка карета, карета стабилно нараства, не може да се твърди, че тя не е изпълнила задълженията по член 12 параграф 1 от директивата. Всъщност, както поддържа комисията, обстоятелството като стабилност на популацията на съответния вид сами по себе си не са готови да оборят констатацията за непълнота на съответната национална законодателна уредба. При тези условия следва се констатира, че като не е приела пълна последователна и строга законова и подзаконова уредба за морската костенурка в зоната Кипарисия, с Република Гърция не е изпълнила задължението си, че по член 12 параграф 1 буква Г. Така, последващо твърдение, че не е прилагала конкретни специфични ефективни мерки за опазване. Доводите на страните. Според комисията, Република Гърция не прилага ефективни специфични мерки за да предотврати от една страна обезпокояването на морската костенурка през разложителния период и от друга страна дейности, които могат да доведат до повреждане и унищожаване на местата им за размножаване. Комисията посочва, че член 12 параграф 1 буква Г от директивата предвижда по-строг режим на опазване от предвидения в букви А и В и не ограничава забраната така, че да се отнася само до умишлените действия, което е вярно вече коментирахме. Следователно, за да се прецени доколко дадена дейност може да доведе до повреждане и унищожаване на местата за размножаване, трябва да се вземе предвид обстоятелството, че този вид снася яйца само веднъж на 2 или 3 години и особено чувствителен и уязвим към шумови и светлинни дразнения през целия процес на размножаване. Т.е. по време на мътенето и когато малките започват да се приближат към морето. Мътеното има предвид, че тук се използва превод и вероятно преводача не е успял да избере подходящите термини, естествено, костенурките не знаят, че не е тази си пясъка. Комисията изтъква, че в Кипарисия с местата за размножаване могат да бъдат повредени и унищожени от различни човешки дейности, посочени в исковата молба, които създават пречки за достъп до местата за размножаване, а също и за светлинно и шумово замърсяване. Според Република Гърция, нейната законова уредба всъщност забранява дейности, които могат да бъдат повреждани на местата за размножаване на мост. Съображението на съда. То се отнася до твърдение за нарушаване забраната за обезпокояване на животинските видове, това е буква В, Б от директивата, следва да се констатира, че всички констатирани в член 114 от настоящото решение нарушения, а именно това са само него,
че като е допуснал развитие на инфраструктура за достъп до плажа в зоната Кипарисия, с именно отварянето на 5 нови пътя към плажа на Агианаки и асфалтирането на някои съществуващи подходи и пътища. Като не е взела достатъчно мерки, за да осигури спазването на забрана за диво кампиране в близост до плажа Калонеро и в Елея. Като не е взела необходимите мерки да ограничи експлоатацията на барове, намиращи се на плажовете на Елея и Калонеро, на които се размножават морските костенурки, и не е следила за вредните въздействия, причинявани от тези парове за обезпокояването им, като не е взела необходимите мерки в зоната Кипарисия, за да ограничи разполагането на плажни принадлежности и различни съоръжения на плажовете, които размножава каретата, и като е разрешила изграждането на платформа дела Месина Маре, и като не е взела мерки, за да ограничи достъпа в достатъчна степен на светлинното замърсяване на плажовете в зоната, и като не е ограничил достатъчна степен на риболовните дейности по протежение на плажовете зоната при Парисиас, е нарушила член 6, параграф 2. Т.е. виждате една огромна количество нарушения, т.е. не е спряла строителството на пътища, не е оказала контрол върху асфалтирането им, не оказва контрол върху забиването на плажни чадъри, които увреждат гнездата. Разрешила е да действат и ни барове по плажа, които дигат чуми, които притесняват, не е махнала светлината, смърсяване от сгради и разрешила разни къщи, всъщност това са нарушения на режимите. Това и се имаше предвид с уважението съда, като казва точка 114. След като тези неща вече са констатирани от съда в настоящето решение, това всъщност нарушение на член 6, параграф 2 от директивата съставлява забранени актове на обезпокояване на морската карета. Както подчертава генералният адвокат, всъщност се отнася и за построяването на сграда в Ангианаки през 2006-та. Всъщност, за разлика от общата забрана за влошаване състоянието и обезпокояването на член 6, параграф 2, съгласно член 4, параграф 5 от директивата, задължението за опазването на видовете 12 не зависи от включването на дюните в защитена зона. Както следва от член 23, параграф 1 от директивата, това задължение за опазване е приложимо от 1994-та. Директивата. Доколкото извършителите на актовете на обезпокояване най-малко са приемали възможността морските карета да бъдат обезпокоявани през разложителния период, условието относно умисъл, предвидено в член 12, параграф 1, буква П, е изпълнено. А В се приема, че трябва да има умисъл. Тоест, хората да организацията, институциите да извършат съответното нарушение, съзнателно, знаейки, че там има местобитание на вид. Буква Г. При увреждането на местата, т.е. първите са за появяване на вида, т.е. само буква Г е за местата за разрушаване и почивка, при тях няма значение дали е умишлено или неумишлено, т.е. забранено и в телефона. Така, тук се казва, че извършителите са възприемали възможността да убедат местопитание на карета, което означава, че са го правили умишлено. При това положение следва се констатира, че като не е взела в определения срок всички необходими конкретни мерки за предотвратяване на умишленото успокояване на морската костенурка в периода на размножаване на този вид, Република Гърция не е изпълнила задължението по член 12, параграф 1 от директивата. Искът на комисията следва да бъде уважен и в частта, в която се основава на твърдението, че тази държава членка не е взела необходимите мерки, за да осигури спазването на забраната за повреждане и унищожаване на места за размножаване, които са в член 12, параграф 1, буква Г. Всъщност, от всички констатирани 114 точка на настоящото решение в случай на нарушение на член 6, параграф 2 от директивата, сами по себе си са дейности, които несъмнено повреждат местата за размножаване на костенурките. В този смисъл съдът решава, че като не е приявал пълна, последователна и строга законова и
наредба за опазване на морската позиция. Не е взела определения срок всички необходими конкретни мерки за предотвратяване на умишленото обезпокояване на постановката през наблюдателния период и не е взела необходимите мерки за да осигури спазване на забраната за повреждане на наблюдаване на постановката. Виждате, че комисията, това е четвърта комисия, там се ни дълги спорва. Тази зона. Това мисля, че стигнахме до края на идеята, която искаме да дискутираме днес, а именно прилагането на 16-ти параграф 1 на директивата, която посочва, че трябва да се опазват от увреждане на унищожаване на местата за разрушаване и почивка на защитените видове в директивата и в страните членки и нейното широко тълкуване, което казва, че само в едно място една защитена зона, но може да извън зона, увреждан съзнателно или несъзнателно, това показва, че липсва строга система за защита. Надявам се, че един преглед на решенията на който и да е РИОС за последните две години по екологична оценка и оценка за съвместимост да вкарат България в тежка наказателна процедура. Точно за това. Този член. Ако имате въпроси, някакви неясноти, вие в зона. Да, живо. Дай си, всичко е ясно, ти се включи накрая. Добре. Такъв случай. Утре, ако днеска ви беше интересно, ще дискутираме две решения. Ще ги гледаме през погледа на 7-те Гръцки езера. Не, всъщност са три, защото ще гледаме и решението за Кипарисиас. Само, че по отношение на член 6, параграф 2. Да обясня моята визия, че няма как законово да се допусне този туристически в момента, без да се наруши директивата специално в член 6, параграф 2 и без да се наруши директивата за екологична оценка. Това утре. Бъдете здрави и от 4 часа пак. В същото време на същите канали. Как си да